Гоше, ти е ли с нас? Around the world, around the world, around the world. Гоше, ти е ли с нас? Да. Това е вечен хит, страшна класика и мисля, че беше точно това, от което имахме нужда за финала на нашите кастинги. Ти мисля, че много добре знаеш за какво дойде тук и го постигна. Цялата публика, цялото жури с съвсем леки изключения имаше, но определено ни развесели. Момчето толкова много даде от себе си, а ти не си добър танцор ли? Around the world, around the world. Да му кажем ли, че няма да продължи? Моля. Защо? Така. Той пита защо. Ние ще гласуваме.